Радио Земя. Здравейте, вие сте с Радио Земя, подкаста на Екологично сдружение за Земята. Аз съм Виолета, а с мен е Тодор Тодоров, моя колега от енергийния екип на организацията, като днес ще си говорим за ядрената тема. Знаем, че ти си един от хората, от много малкото хора, които имат висока експертиза по тази сложна тема, но нека да не отказваме хората още сега. Здравейте! Така, бунтът срещу властта в последните дни, последната седмица, някак привлече вниманието към бюджета 2026 година, но в големия разговор се загуби темата за планираните 7 и 8 блокове на АЕЦ Козлодуй, които настоящото правителство има желание да финансира и да построи. Какво е притеснителното в този проект? Главното притеснение е, че се повтаря една позната корупционна схема, която помним от АЕЦ Белене, проекта Белене, когато години наред се правеха, се изключваха споразумения, анекси към договори и в крайна сметка бяха отклонени над 3 милиарда лева от държавния бюджет и разбира се нищо не беше построено. Бяха отклонени точно по този начин, който сега наблюдаваме да се повтаря. И това, което като каза ти за протестите, като един от поводите беше бюджета, в този бюджет, който беше предложен, са предвидени 1,5 милиарда евро за конкретните анализи, доклади, подготовки за Козлодуй 7 и 8, само че сега не с руски реактори, с Westinghouse реактори. И другото, което е интересно, че вече бяха в миналата година 1,5 милиарда лева вече бяха похарчени за този проект, който е който се опитват да прокарат абсолютно незаконно в нарушение на българските и на европейските закони, защото не беше проведен търг за избор на технология, търг, което е изключително важно. И само за пример, Европейския съд излезе с решение за ПАКШ 2 в Унгария, че не позволява финансиране държавна помощ, по причина, че там не е проведен търг за избор на технология. Там е само, че с Росатом. Те избраха руски реактори. Т.е. това е изключително сериозна причина да не се позволи строителството на Козлодуй 7 и 8. А ние вървим по този път. А ние вървим по пътя. И интересното е, че на последните 2 години се изреждат абсолютно случайни хора във властта, които за по няколко месеца са във властта, но сключват договори, споразумения, анекси с много дълготрайно въздействие върху няколко поколения българи, защото цената на реакторите на Westinghouse, тя е по това, което е построено в Щатите за 2 реактора 35 милиарда долара, което означава, че България ще затъне в огромен дълг, който ще се плаща от поколения заради безотговорните подписи на политици, които вече никой не помни. Вече, ако попитате някой да изреди няколко министри на енергетиката, никой не ги помни. Значи стратегията е този проект да стане необратим, без да има някакви реални планове, разчети за това колко ще струва, каква ще е финалната цена, колко поколения напред ще засегне. Точно това е абсурдно, че се подписват споразумения и договори без да знаем крайната цена, без да знаем срока на изпълнение на строителството от Hyundai, за колко време ще бъде построено, каква ще бъде прогнозната цена на енергията, защото това, което се предвижда като прогнозна цена на енергията и прогнозната цена на реалната, на производството на енергия от Westinghouse реакторите, има огромна разлика, която показва, че икономически няма нужда от строежа на тази централа. Аз не знам дали не е наивно да говорим в тези времена за обществен интерес и все пак само корпоративният интерес ли обслужва този проект? В България има една
доста дълга вече историческа традиция на продажни политици, защото аз мога да изредя няколко в десетилетията, не няколко, всички енергийни големи проекти са в интерес на чужди държави. Като се почне още от опита за Южен поток, който в полза на Русия беше изцяло и в ущърб на... Той беше реална заплаха за унищожаване на туризма в Южното Черноморие. Като отидем към Белене, където 3 милиарда бяха източени, като споменем Турски поток, където също 3 милиарда бяха платени от нашия бюджет, за да може Путин да печели и да има пари за ракети срещу Украйна, да убива украинци, като споменем Боташ, където продължаваме да плащаме по 1 милион на ден за проект, който абсолютно ненужно беше подписан във времето на така наречената газова криза, изкуствено предизвикана, защото то не беше липса на газ, просто Путин реши да покаже силата си, като спря газ за Европа, но имаше други начини да се направи не с този проекта Боташ. Така че ето Боташ беше в интерес на Турция, Козлодуй 7 и 8 в интерес на Съединените щати, Южен поток, Турски поток в интерес на Русия и Белене в интерес на Русия. Не мога да ви кажа проект, който е енергиен голям, който е в интерес на българското общество. И много интересно как ги прокарват винаги тези проекти с много така с манипулиране медийно, с липса на достъп на хора, които разсъждават логично и които да обяснат, че има икономическа несъстоятелност в тия проекти. Продължава същата тая инерция. Затова казах, че исторически е насложено. Ние не можем да покажем, да се сетим за проект голям енергиен, който да е в интерес на българското общество. Разбирам те и сега обаче ще играя адвокат на дявола. Все едно не сме колеги. Ти си много критичен, нали, към новите реактори, към построяването на нова енергийна мощност в България. Представи си, че има едно условие, да кажем, при което България все пак би могла да построи нова ядрена мощност. Съществува ли такова условие? Какво би те спечелило? България може да построи, стига да сме готови да приемем един държавен дълг от около 30 милиарда долара, няма проблем да го построим и след това, след 10 години, или 12, когато бъде построено, моята прогноза, разбира се, е, че той сега няма нужда, тогава съвсем няма да има нужда, заради развитието на технологиите, на енергийната ефективност. Не могат да се сетят за условия, освен това, хората да бъдат убедени, че няколко поколения трябва да плащат този дълг, защото това, което говорят политиците, често сменящи се, пак повтарям, много е важно това, че те са абсолютно неадекватни, е, че говорили с Ексим Банк в Щатите и 8 милиарда им обещали, говорили с Южнокорейска банка и те им обещали 8 милиарда долара, говорим за долари. И как са им ги обещали? Отново нямаме какви лихви, от кога ще започне да тече, какви лихви ще се плащат. Знаеш много добре, че повечето хора биха казали, ако това ще ми гарантира ефтината енергия, изобщо не ме интересува какво няма да им гарантира, защото няма как да е ефтина. Когато вложиш 30 милиарда долара в два реактора, няма как енергията да ти е ефтина. Така че трябва тия неща да се приемат. Също така, разбира се, да се приеме, че нищо не се е случило в Украйна с най-голямата атомна централа в Европа. Тя не е окупирана от руснаците, не е средища на военни действия и всичко е наред. Да припомним Запорожие. Нашето правителство още няма енергийна стратегия, въпреки задължението си по закон. Нормално ли е да се планират тези 30 милиарда евро разходи без каквато и да е стратегическа рамка, особено имайки предвид, че нещо, което ти често споменаваш, че с настоящото развитие на технологиите, стратегическа рамка става много бързо нерелевантна, неадекватна, тип 20-25 годишна рамка за енергетиката. Точно така. И само за пример, без да сме построили нови блокове,
Тази година производството на въглища от мините Марица изток, които са държавните мини, е спаднало наполовина от 25 милиона тона на 12 милиона тона. Тоест, как точно ще вместим едни-два реактора по 1000 мегавата, при положение, че ние сега нямаме нужда и ние сега нямаме необходимост да произвеждаме повече енергия от тази, която произвежда, а напротив намаляваме, защото е намаляло и производството на АЕЦ Козлодуй и на въглищата. По причина, която вече казахме. Да не споменаваме също и, разбира се, и демографската криза с намаляващото население на България. И това е също интересно, че все още държавата не е казала, че най-рано 2040 година ще започне производството от тези реактори. Държавата не е казала не само това, тя изобщо не знае кога ще има, беше юни месец срока, мина отдавна юни тази година, в която ние да имаме крайна цена. Пак се подписваха договори с канадски консорциуми, които да се занимават пряко с инвестицията в тези нови реактори на Westinghouse. И ангажимента беше през юни месец ние да получим крайна цена и също крайен срок на изпълнение. Нямаме такъв, но продължаваме да виждаме подписване на споразуменица, анекси и главното е снимки с американски политици. Добре, тази липса на прозрачност, това липса на прозрачност ли е или стандартна бизнес практика? Опитват нещо да скрият или това е обичайно, имайки предвид, че говорим за една много важна стратегически сфера? Това е липса на прозрачност и същевременно е изключително безотговорно поведение, защото няма как да построиш нелегално атомна централа. Вече примера с Европейския съд по отношение решението за ПАКШ и липсата на проведен търг е много ясно. Няма как защото носят отговорност за политиците, трябва да се научат да носят отговорност. Те не носят, но трябва да се научат да носят. Не са се научили, защото никой не понесе отговорност за кражбата с корупционната схема в Белене. Искам да изясним нещо, което е промяната в закона за ядрената енергетика, който предвижда възможност държавата едностранно да използва частни земи за нуждите на проекта. Може ли да обясниш това? Какво означава на достъпен език? Тази така наречена аварийна мярка. Не само това, това също, но и те се опитват да претупат също и докладите за ОВОС, които са задължителни за оценка за въздействието на околната среда. Да. Като пример има такъв за Козлодуй 7, който изтече през миналата година и официално ги питахме МОСВ. Това с 5 годишен срок, този доклад за оценка. Той изтече миналата година, средата на годината някъде. Ние ги питахме, изтечеш, има ли нов доклад? Те казват, според наша проверка е започнал строежа на Козлодуй 7. И аз когато ги питах, какво точно е започнато, защото там няма нищо, те не ми отговориха. Тоест, пак казвам, нелегален начин на опит за построява нещо, което няма да бъде построено. Това е безспорно мнение на много, дали са антиядрени или проядрени експерти, но това е общото мнение. По отношение на частните земи, това е една застраховка на промяната, за разширяване на територията на централата, без да се спазват законите, защото се говори и за малки модулни реактори, и за разширяване на централата от към прочутите центрове за информация. Как оценяваш другия риск? От кадрови инфраструктурен колапс, защото повечето експерти за нужда от над 10 000 души персонал в пиковите години на строеж. Кой ще ги намери тези хора? Hyundai ще ги намери. Те няма да са български фирми, въпреки договорите, които се сключиха, където пише, че 30% от дейностите ще бъдат извършени от български фирми. Те нямат капацитет
Иначе чудесно звучи, много добре звучи, адмирирам такива мерки, но когато питате реалния бизнес, те нямат капацитет да изпълняват такива поръчки, защото никога не са го и правили. И идеята през годините, това беше и с случая с АЕС Белене, между другото, тогава се говореше как ще внасят работници от Индия, от Виетнам, заварчици щяха да идват защото това е също така дейност, която в България кът с специалистите. Така че няма да се случи това нещо с бум на работни места в Северна България и също така все пак трябва да знаем, че в България е с много ниско ниво на безработица. Така че всичките тия приказки и обещания, те са прах в очите. Това е същата схема, както е с Белене, където дори референдум направиха, за да рекламират нуждата от такава централа, но не можеш икономиката да я накараш да влезе в политически схеми, в идеологически схеми. Това се оказа с Белене. Това ще бъде и съдбата на Козлодуй 7 и 8. Също така е много важно да се каже, така подхода, доколкото виждам на администрацията на Тръмп от преговорите с Япония го забелязах, че те принудиха Япония да плати 600 милиарда долара за развитие на американската ядрена индустрия. Тоест те са наясно, че не биха могли да издържат в реални пазарни условия, което е тъжно да се каже за Америка, нали? Която никога не сме свързвали с нещо, което да е извън пазарно. Но ето, японците бяха принудени да инвестират, да не говоря, че същия тип договори се сключват и с Саудитска Арабия. Тоест, американците искат друг да финансира това, което те знаят, че вече видяха, че е неработещо, защото в Америка затвориха, след дадени 9 милиарда долара, затвориха едни реактори на строежа на нова централа с Westinghouse, Sunshine, защото просто разходите станаха огромни и нямаше перспектива да се завърши след 9 милиарда дадени. Добре, ако това е стратегията всъщност, те, ако са абсолютно наясно, че няма възможност този проект да бъде завършен, но има нужда едни пари да бъдат разпределени. Има ли опасност правителството да е поело неформални или формални ангажименти към чужди компании, които после да се налага да изпълнява независимо от това каква е икономическата логика и обществения интерес? Да, според мен не е опасност, а е реалност това, че са поели ангажименти. Затова казах, че е случая като с Белене. В АЕЦ Белене всички си спомнят как в един момент Росатом заведе дело в арбитражния съд срещу България и го спечели. 600 милиона долара тогава, мисля, че или евро, не помня, но над 1 милиард лева бяха платени на Росатом, защото загубихме дело, а го загубихме заради подписите на такива случайно минаващи политици, които, разбира се, никой не се занима с прокуратура, ДАНС, не се занимаха с това, защо подписваха такива договори, които бяха ясно, че ангажират България, беше ясно, и че България след това ще плати. Аз мисля, че същия случай. Сега просто още не сме стигнали и затова сега трябва да се реагира до границата, която беше мината с Белене, да са обвързващи договорите. За сега са само снимки и обещания. Кога според теб новите блокове ще се окажат икономически безмислени и ще се наложи да направим тази стъпка назад, дори това да означава да платим милиарди като обезщетение? Аз се надявам, зависи. Надявам се да не плащаме този път милиарди като обезщетение, защото няма да се стигне до договори, но смятам, че още когато... Това е всъщност за мен това е причината за бавянето на цената. Трябваше юни да я съобщат, говорят да я съобщят официално от Westinghouse и от Hyundai. Колко ще струва строежа на реакторите, колко ще струва строежа на централата. Според мен това забавяне има точно такава цел. През това време да се включват договори, както ти каза, да стане необратимо. Най-различни споразумения, анекси и договорчета
И след това, когато се каже цената, която ще е много далече от обещаното от някой си Румен Радев, говоря за Румен Радев, министра на енергетиката, не за президента, просто съвпадение на имената, който каза, че цената ще бъде 14 милиарда долара за двата реактора. Цената ще бъде много различна от това и по-близо до 30 милиарда, които споменахме. До двойна цена. До двойна, да. И тогава вече би трябвало да се постави въпроса как ще платим тези пари, кой ще връща заемите и така. Добре, към този момент, какво би трябвало според теб да направи българското общество, активните граждани в нашето общество, за да може да върнат този процес? Трябва правителството да бъде поставено под натиск, веднага да прекрати всякакви споразумения и договори, докато няма цена, която е поставена от тези, които са избрани за изпълнители, избрани незаконно, както казахме, без търг. И когато тази цена стане ясно, вече ще имат пълно основание да кажат тази цена е висока. Следващите там, които ще бъдат за няколко месеца в правителството, тази цена е висока и ние се отказваме. Това е начина за мен, защото предстоят и дела. Ако те продължат по този начин, със сигурност ще има и жалба до Европейската комисия за незаконна държавна помощ, защото без търг се дават прерогативи на Уестингхаус да строи с негови реактори. Между другото, такива реактори, освен в щатите злополучните, които струват 35 милиарда долара, такива реактори са строени в Китай, но те са с китайски подобрения. Тоест, в Китай тези реактори на Уестингхаус имат подобрения китайски, които отговарят на техните закони и мерки за безопасност. Което е много важно уточнение, като казват, че в Европа никъде няма Уестингхаус реактори, то си има причина за това. Така, че Каква е причината? Не отговаря на изискванията, на европейските изисквания за безопасност? Не отговаря на европейските изисквания, освен това не отговаря на изискванията, които са за включване в мрежата. Те са направени по американска схема, трябва да се преработват. И изобщо много неща не са догледани, които са елементарни всъщност, но понеже имаме едно голямо текучество имахме на хора във властта в последните 2-3 години и това беше много добре използвано от ядреното лоби за хора, които просто подписваха каквото им се даде и много се радваха на екскурзии в Съединените щати, разбира се, и срещи с тамошни политици. Добре, от една страна този проект обслужва чуждестранни компании, от друга страна казваш ядреното лоби. Кое е това ядрено лоби? Ние така си ги говорим, но нали, да посочим, нали, че дори един от... Ето, в случая Уестингхаус. Ние го казахме няколко пъти. В случая пряко заинтересована Уестингхаус и дадох и пример как американското тази администрация работи много добре за нуждите на Уестингхаус, като принуждава Япония да инвестира в техните реактори 600 милиарда долара. Има един много така известен бизнесмен в енергетиката в България, който също има интереси в строежа на нали, нови мощности. Мислиш ли, че тези договори обслужват интересите и на господин Ковачки? Да, тези договори, както са направени така теоретично с участие на български фирми, разбира се, че обслужват и Ковачки и фирми, които ще бъдат, например, фирми за охрана, за снабдяване с храна, кетеринг и така. Но това са трохи. Това са трохи на фона на предвижданите 30 милиарда долара, които ще бъдат прахосани с заеми, разбира се, от българските правителства, защото не знам колко правителства ще се изредат още. И няма да бъде построена тази централа, защото няма икономическа необходимост от нея, няма как тя да достигне, според всички експерти и прогнозни, няма как да достигне цената, която има смисъл, за да се продава тази продукция. Защо се копаят наполовина по-малко въглища? Защото цената, която струва производството на електроенергия от тези въглища, няма кой да я плати, защото има други източници. Това същото се отнася и до ядрената енергетика и
Също така на мен ми е чудно как и профсъюзите мълчат по тази тема. Изобщо има някаква омерта. Нали? Освен, че медиите не ни обръщат внимание и не засягат темата никога, да питат някой, ама вие как мислите, защо трябва да дадем 20 милиарда, 30 милиарда. Профсъюзите също, които иначе много държат да се копаят въглища, не правят връзка с това, че ако има нова централа с 2000 мегавата, какъв е смисъл да има и Марица изток и държавни, и частни, и всякакви. А какво ще правим с отработеното ядрено гориво? Нищо, ние по принцип, не само ние, в цял свят, с изключение на Финландия, нищо не се прави, не са го измислили какво да се прави, защото вече не можем Путин ни обяви за вражеска страна и няма как да изнасяме отработено ядрено гориво в Русия, там зад Урал в Маяк, където се съхраняваше. Сега се съхранява временно на площадката на АЕЦ Козлодуй, но няма такова нещо като временно при отработено ядрено гориво. Това са десетки хиляди години. Няма как да го съхраниш временно. Ти трябва да имаш стратегия и конкретен проект. Аз затова казах Финландия, защото там избрали са достатъчно ясна такава стратегия, която е свързана с гранитни здрави скали, на 300 метра долу го съхраняват и така. Не казвам дали това е добре или зле, но е нещо, което никъде друго да не се прави. Франция има теоретично такива проекти, Съединените щати също, но никъде не е направено. Тоест да ги съберат тия касети с ядреното отработено ядрено, да ги сложат и да кажат, ето тук, айде за 10 000 години не, но гарантираме за 100 години. Нали? Аз мисля, че това е един много голям разговор, който заслужава отделен епизод, защото винаги в разговора за ядрената енергетика, развитието на ядрената енергетика, се изключва какво се случва с отработеното ядрено гориво и тази цена, която даже не е в рамките, нали, трябва да се плати, даже не е в рамките на 1 или 2 човешки живота. Не само, че се изключва, тя не се включва когато се говори колко ще струва дадена централа или колко струва енергията от нея, никога не се включва точно този разход. А разхода, който е за съхранение на радиоактивните отпадъци от отработеното ядрено, никога не се включва в цената, защото тогава няма да изглежда като зелена, чиста и ефтина тази енергия, а всъщност това е реалността. Този проблем не е решен никъде в света с отработеното ядрено гориво. Замита се от всички и включително по време на сега, когато тече войната в Украйна, когато имаше военни действия в Чернобил. Чернобил няма централа, но има хранилища, то беше опасно. Когато там им попадаха снаряди и ракети, се вдигна веднага радиацията. Тоест, едно такова хранилище има същия ефект, както биха имали Чернобил и Фукушима, защото там са погребани тези отпадъци и когато се случи освобождаването им в атмосферата, е готова радиацията. Тоест, това са също такива заровени бомби, които имат цена. В някаква степен даже виня научната фантастика, която обяснява как ние това ядрено гориво ще го слагаме на Слънцето или един Господ знае. И повечето хора не могат да си представят какво всъщност това означава. Да, не знам за научна фантастика, но има, за съжаление, такива теории, как всеки момент учените ще открият как да произвеждаме енергия от радиоактивните отпадъци, от работеното ядрено. Как ще го използваме наново и как новата ядрена енергетика ще бъде на основата на това, че тя ще бъде безотпадна. Само, че сега се очаква ние да вземем заем от 30-40 милиарда. С ядрената енергетика и производството на оръжия, нещо, което така или иначе се прави, може би това имат предвид под безотпадна технология. Аз мисля, че космоса доста го замърсихме, но ако са преценили, че още може към Слънцето да изпращат... Знаеш, че фантазията на хората е безкрайна. Може да бъде... Добре, кажи ми за финал оптимистична теория на българската енергетика. Как трябва да изглежда тя? Аз съм винаги оптимист, затова се занимавам толкова години с този проблем. Мисля, че нямат бъдеще грандоманските енергийни проекти, независимо дали е АЕЦ или е
въглищна централа или е водородна долина. Истината е, че света ще върви малко по принуда, но ще върви към по-голяма енергийна независимост на отделните домакинства, към енергийни кооперативи, към производство на енергия от самите домакинства за себе си. И също така е изключително важно това за енергийната независимост и на отделните страни, защото винаги има някакви драми, едни там не им стигат енергия, други пък имат в излишък, така че именно това е за мен пътя, оптимистичния, но и реалистичен за мен, защото натам върват нещата, да се наблегне на децентрализацията на производството на енергия, не на тези грандомански проекти, за които говорих, и да идва електричеството от АЕЦ Козлодуй, например, до Божици, до София или до Велинград или до където и да е, а производство близо до консуматорите, и по този начин с тази децентрализация всъщност се повишава и сигурността, не само енергийна, а сигурността на отделните страни, защото това, което виждаме сега с примера от войната на Путин срещу Украйна, че главно се атакуват, не главно, но се атакуват и енергийните центрове. И когато ти унищожиш един енергиен център, една централа, независимо дали атомна или въглищна, лишаваш от енергия, примерно, от няколко милиона домакинства. Но когато е децентрализирано производство на енергията, ти няма как да постигнеш това с каквито и да е военни средства. И много по-бърза може да бъде и замяната, по-евтина. Монтаж, демонтаж и така нататък. Само като се замислиш, като кажат планов ремонт на пети блок на АЕЦ Козлодуй, вече всичко звучи много страшно, много скъпо, нали? Колко този планов ремонт продължава и какво ще да се случи. Между другото, като кажа режим на тока, това е много, те не го споменават, но когато в България имаше режим на тока, всъщност работеха 6 реактори на Козлодуй. Това е важно. Важно е да се знае, че не е свързано с производството на повече атомна енергия. Да. Аз това, което виждам и за мен е позитивно, че все повече хора намират енергетиката за интересна и се интересуват как да направят домовете си по-енергийно ефективни и също така да произвеждат собствена енергия. За съжаление и в случая държавата не помага, за да облегчи процедурите за инсталация, нали, на малки мощности, но да се надяваме, че това е следващата промяна, за която ние ще продължаваме да настояваме. Според мен много важна промяна, аз се надявам да дойде и все пак с смяната на поколенията, която не виждам вече 30 години в България, хората да правят пряка връзка между корупцията и доходите си. Тоест, когато някой им каже, че се открадват 3 милиарда или 30 милиарда, той им звучи абсурдно, защото е някаква огромна сума и те смятат, че това е далеч от тях. Не е далече. Това е причината всъщност, корупцията и тези грандомански проекти в чужди интереси, отново да повторя, нали, няма нито един в български интерес, всъщност да са ниски доходите на хората тук. Тук всичко, нали, политиците главно говорят, тук сега ние си имаме най-ниските цени за еди какво си. Не, ние имаме най-ниските доходи. И това е разковничето. Ако хората правят връзката, когато някой им каже, че иска проект и се снима с руски или американски политици и казва, тук сега ще направим един велик проект голям, веднага да направят сметка, че в бюджета ще бъдат заложени тия пари, те няма да отидат за социални нужди, няма да отидат за заплати, пенсии, за здравеопазване, образование, а ще отидат в джобовете на ядреното лоби или съответно на някакво друго, едно въглеродно, водородно, каквото лоби. Хората трябва да се научат да мислят, да гледат джобовете си. Да. И хладилните, не телевизорите. Да. Хладилника и джобовете си. И тогава всъщност ние по-лесно ще можем да постигаме, да нормализираме енергийните политики и другите, но сега говорим за енергетика в България и да не позволяваме на лобисти да разиграват тези сценарии, които са едни и същи. Същото го наблюдаваме с Белене и с Козлодуй 7 и 8. Добре, благодаря ти и благодаря, че толкова добре обясняваш теми, които първоначално може да звучат сложни, но ето, може да се говори достъпно и за тях. И аз благодаря.
Радио Земя.